Всем привет, друзья мои! Сегодня ролик у меня немножко информативный и немножко о жизни в нашем селе. Расскажу вам, как началось строительство дороги в нашем селе и чем оно закончилось. В начале лета в нашем селе начался ремонт дорог. Что из этого вышло, сейчас вам покажу. Ну, кстати, люди идут, женщины пели в хоре с утра. И вот сейчас идут по домам. Расходятся. Вот инжир собирают. Если это ремонт брусчатки, то вы понимаете, да, какая это работа. Каждый камушек сними, засыпь. Сейчас пойдем сначала по улице, а потом вернемся в центр. На этот ремонт было выделено больше 1 миллиона лева. Вот здесь, да, обновили тротуар. Эта дорожка идет прямо к церкви у нас. Конечно, не обошлось без европейских денег. Европа все время помогает Болгарии. И в одном из роликов я показывала, да, как ремонтировали эту вот улицу. Во-первых, это был не просто положен асфальт. Заменили сразу старые трубы, да, водопроводные, трубы канализации, вот эти все каналы. Поэтому вот посмотрите, образцово-показательное село. Такая вот у нас дорожка, причем это не центральная улица, да, обычная такая второстепенная улица. И вот так здесь все красиво замостили, тротуары все тоже обновили, да. Так, в центре вся площадь была перекрыта какое-то время, и все это, вот эти все камни, да, всю эту брусчатку поднимали, снова выкладывали и засыпали. Вы скажете, что вот тут песок не убрали, да, там не идеально, но я думаю, 2-3 дождя, и все это еще лучше утрамбуется. И даже, наверное, к лучшему, что этот песок не убрали. А тут положили новый асфальт. Ну, раннее утро, пока не жарко, мы с вами гуляем. Сейчас вот так красиво в нашем селе. Такие вот дороги. Честно, ни в одном селе не видела. И кто к нам приезжает, просто познакомиться с селом, говорят, ничего себе, у вас такой порядок, чистота, красота. По случаю окончания ремонта дорог в нашем селе закатили большой праздник. На община Тополовград, уважаеми господин кмет на кметство Устрем, уважаеми кметове на населени места от община Тополовград, уважаеми гости, уважаеми жители на село Устрем. Реконструкцията на тротуари по възлови улици на територията на град Тополовград, улици в село Устрем и улици в село Срем, община Тополовград, вече е факт. Финансирането е съгласно постановление номер 376 от 5 ноември 2021 година на Министерски съвет за одобрение на допълнителен трансфер целеви средства за 2021 година. Общата стойност на отпуснатите средства е 1 милион 993 хиляди лева с ДДС. Аплодисменти за успеха на община Тополовград. Изпълнител на проекта е фирма Битолайт ООД град София. Добрата улична инфраструктура на населените места е нужна на гражданите за бързо и удобно придвижване, както и за добрия облик на населеното място. Предоставям думата на госпожа Красимира Атанасова, началник отдел проекти, програми и устройство на територията, да представи резултатите от финансирането на обекта. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин Илчев, уважаеми гости, уважаеми съграждани, особено съм щастлива, че днес мога да ви приветствам с добре дошли на обновените улици в община Тополовград, защото подобряването на уличната инфраструктура е един от основните приоритети
залегнали в плана за развитие на община Тополовград и програмата на кмета. Продължаваме да обновяваме и резултатите са видими за всички. Разбира се, всичко това стана възможно благодарение на отличната работа на общинското ръководство и екипите от специалисти, с които работихме през последните месеци. За мен е удоволствие да ви представя успешно реализирания проект на община Тополовград, реконструкция на улици и съоръжения в град Тополовград, селата Устрем и Стрем, община Тополовград. В резултат на изпълнението на проекта бяха основно ремонтирани в село Устрем улица Демокрация, улица Васил Левски и улица Кирил и Методий. В село Стрем улица Гедо Николов и улица Георги Димитров. В град Тополовград беше извършена реконструкция на тротоари по възлови улици. Улици Иван Вазов, Иван Дамянов, Христо Смирненски, Кирил и Методий. По обновените улици, освен асфалтовата настилка, бяха основно ремонтирани тротоари, подходите към тях, монтирани са тактилни плочи за хора в неравностойно положение, поставени са нови пътни знаци, положена е нова пътна маркировка, монтирани са нови парапети, вследствие на което бяха постигнати основните цели на проекта – подобряване условията на живот на населените места, чрез осигуряване на достъп до качествена инфраструктура, включваща улични и тротоарни настилки и съоръжения, както и безопасност на движението и комфорта на пътуващите. От името на отдел проекти и програми устройство на територията отправяме благодарности към фирмата изпълнител на строително-монтажните работи, към фирмата извършила строителния надзор на обекта и добрата им работа. Отправяме благодарности към общинските съветници, които подкрепиха идеята, и най-вече към господин Божин Божинов, кмет на община Тополовград, който с неуморния си труд допринесе за осъществяването на поредния инвестиционен проект. Уверяваме ви, че ще продължим работата по подобряване на уличната мрежа във всички населени места в община Тополовград. Скъпи жители на село Устрем, скъпи съграждани, да ни са ни честити новите улици! Да поканя господин Божин Божинов, кмет на община Тополовград, и господин Христо Илчев, кмет на кметство Устрем, да прережат лентата, символ на новото начало. Аплодисменти! Господин Божинов, заповядайте. Уважаеми господин Илчев, кмет на Устрем, уважаеми колеги от Орешник, Ляво, Рамо, за съжаление другите ги няма, не знам поради каква причина. Уважаеми гости, уважаеми жители на Устрем, за мен е удоволствие, че днес сме заедно за официалното откриване на реконструкциите в село Устрем. С удоволствие предоставям думата на господин Христо Илчев, кмет на кметство Устрем. Уважаеми господин кмет на община Тополовград, уважаеми дами и господа, уважаеми гости, радвам се, че успешно приключи проект на община Тополовград, в който бяха включени за реконструкция част от улица Демокрация, която е главна за село Устрем и води към парка и ресторант Алимак. Улица Васил Левски, на която се намират пощата, църквата и детска площадка. Улица Свети Кирил и Методий, която е в самия център на селото, и площада, на който се намираме в момента, и на който всяка година провеждаме традиционния за село Устрем Димитровденски събор. След приключването на реконструкцията на улиците се вижда, че селото ни е станало по-хубаво, а за хората, които преминават през тях, е по-удобно. Надявам се, че за бъдеще
за най-голямото село в община Тополовград, отново ще бъде включено в проектите на община Тополовград за подобряване на останалата част от инфраструктурата на селото. Искам да благодаря на кмета на община Тополовград, господин Божин Божинов, и на общинска администрация за проекта и за помощта им. Искам да благодаря на ВиК Хасково и на ВиК Тополовград за това, че подмениха питейния водопровод по улиците, които бяха включени в реконструкцията. Искам да благодаря на изпълнителя на реконструкцията, господин Стефан Стефанов, за бързата и качествена работа. Благодаря на всички, които помогнахте, за да се завършат улиците в село Устрем. Благодаря ви много. Честито ни улици! Если вам понравилось видео, то обязательно поставьте автору лайк. Обязательно подпишитесь на мой канал. И до скорой встречи, мои дорогие друзья. Обнимаю вас. Пока-пока.